Здравейте хора, тук сме с Just Savage Bitch и Ники Пики, Николас Коле и Съка точка Симона. И днес... Почти целият бардак. Между другото само Славинка ни липсва, но и с нея ще направим скоро клипче. А, днес ще снимаме Smash or Pass с известни личности в България. Да. И да видим кого ще смашваме, кого ще пасваме. Долу ще оставя линкове към нашите инстаграм профили. Трябва да ни последвате задължително. Вече имаме фен страница на нашите тримота между другото и нея ще оставя там долу, последвайте я. И още взето започваме. Симонки, кой си ни подбрала днес? Много се промувам. Започваме с Вирго. Аз съм Смаш. И аз съм Смаш. И аз съм Смаш. Смашваме. И Сабина, ако беше пипа, ще бъде Смаш, така че... О, виждаш го за Смаш! Да, Смаш! Добре, следващия, няма как да минем без него, е Емил Търъфа. Смаш. Смаш. Тежък Смаш. О, не. Между другото, той е копие на Алекс. А, мой? Да, Алекс. Няма как да не го смашна с бизо. Той има ли си приятелка, Емил? А те си приятели, Серси? Ама има ли си приятелка, Емил? Не, май. Ето, ето скъпа. Опа, стойте. А, не, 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 те са приятели, аз така не правя. Не. Що бе? Мога да ти го оставя, ако искаш. Знам, че го искаш. Кой по иска ти? Не съм казала такова нещо сега. Добре, аз го казвам вместо те. Опс. Следващия е Емил Конрад. Аз ще го пасна, защото той ми е като приятелче. Това ми е идол. И на мене също. Макар че да си защото... смашнеш идола, няма ли да е много яко? Ми, като цяло, да. Еми, реално би го смашнал. Моля, би аз... последно. Сега с руста коса е като Eminem. Да, между другото, много прилича на Eminem. Да, реално. Ми, аз съм наполовина, защото много не харесвам момчета със светли очи. Но, да, всички, които са харесвам. Точно, не знам дали просто ми харесва самия външен вид. Не, аз знам някакви жучки. Аз по-скоро пас. Пас, ама не, защото не го харесвам. Да, и аз много го харесвам, но... Просто не... Не, мой тип по-скоро. Точно, да. Следващия е Боян Тодоров. Как беше? Just Bo? Не. Тук Bo, Just Bo. Да, тук Bo, Just Bo. Има ли как да не избира между Смаш и пас, защото реално... Някак, нищо от бед. Ми... Аз няма да го смашнеш, но няма да го паснеш. Това ли казваш? Нищо не искам да му правя. Нищо не искам. Защо така, бе? Просто, реално, не... някакво, никакво ми е. Добре, на Николас му е някакво, никакво. Просто. Аз бих паснала. И аз пасвам. Бе, ако да разбирам пасно. Не, че ме е някакво, никакво. Иначе пък му гледам клиповете. Николас... The Drama Queen. Не, глупости, просто... Аз вече видях... Просто къде са момичетата? Давай, кажи оти. Следващия. Еляса. Ами момичетата са при Мърда Бой смичка. Еляса. Смаш. Тежък Смаш при тебе, нали? Лек. Ще го изведеш, ще го разведеш. Нежен Смаш. Да, ще го разведеш. В София, да, той скоро да живее в София, така че... Еляса, ако си търсиш, нали, екскурзовод, ето го. На вашето идва с допълнителни екстри. Ние наказахме между другото. Аз бих смашнал. И аз бих. Аз мисля. Добре, много ставаме. Те се бутате. Не, виж сега, ние бихме, но ти го оставяме на теб. Да. Добре, айде, давам ви го пък аз. Ох, ние сме в човек последно. Той ще се върне, айде. Той ще се върне. Те винаги се връщат. Те винаги се връщат. Така, Елекса. Елекса смаш? Смаш, че... Какво? Какво означава? Не знам, просто едно сладка. Да, тя е голямо ангелче. Има хубави цици, май. Да! Нали? Да, смаш. Да, смаш. А, но тя е family friendly, така че. Без такива. Добре. Ние не сме. Деян, ли от Тапи Гот? Ми, не знам дали е редно, той си му приятелка. Знаеш ли? Окей, сма... Не, мъкни. Кога някого го е бал? Първо да кажем за Викто на Пуп. Смаш. Смаш, да. Добре, сега казваме и за него. Значи двамата в комплект, нали така? Аз пак съм приятелка. В комплект! Искате ли един едно комплектно... А ти нищо не казваш, чакай, чакай, виж как се скатава, скрита лимонка. Ами аз са... Не, те са ми като... такива... Чичо и Леля. Чичо и Леля, Чеди, братя, сестри, така че пас.
Плюс аз не си, не знам, някакво Деян, а той е огромен, в смисъл той е too much за мен. Да, аз предпочитам такива по-ниски от мен, 40 кила примерно. Такива да си ги контурнирам, разнасям да сам на там. Да си ги поносваш. Да си ги разнасям, тя е да. Сам мазал гърл. Следващото е Славинка. О, смаш! Смаш! Аз директно предлагам да се видиме и да се усамотиме. Да, и за смаш. Смаш, да. Десита! Смаш. Смаш, обаче тя е много добричка. Тя е ангелче. Тя е ангелче. Да, това е някакъв ангелски смаш. Да, да. Смаш. Това трябва да е любов, не трябва да е смаш. Да, да, това любов. Ще е любов. То ще е, да, любов. Не мога да се отнеса така с нея. Да, о, забим телефона. О, Галена! Галена! О, мила! Мила! Смаш. И да и не искаш, смаш. И да искаш, ще те изнасилям, обещам ти. На някое участие. Да, да, ще скачваш на Галена, пази се! Вземаше. Пази се! Да, обещам. Ако гледаш това, но едва ли ще го гледаш. Да, все пак. И след това изведнъж просто ни му праща на него. Видяхте. И аз ще пиша... Забелязахте. Но се рад. Следващия е Адриан Зурков. Как изглежда? Аз съм виждала как изглежда. Ох, са... Между другото, аз съм пас. Моля! И аз би дал защото... пас, защото го познавам и просто защото... Оп, аз ние спадаме по по-безформени. Да, да, просто наистина между другото аз не спадам по мускулести. Ела по-на сам. Да, ела по-на сам. Ни посетихме. Да, и аз така, аз съм на... Хубаво да има малко шкембенце. Да, виж къде е тук шкембето. Къде е? Няма го. Плосък. Да, да. Гледай какви мускули. Не, не спадам по толкова перфектни тела. Не. Плочките трябва да са в банята. Добре. И като заговорихме за тела... Галин. Мюзик! Галин Мюзик! Ох, а той ми е, аз винаги съм... Аз ще го смашнам, не знам какво да кажа. Ще го смашна. Аз между пак казвам пас, защото отново също заради тялото. Просто аз ще пасам много плочки. Една трябва. Ние с него си се познаваме с Галин. На миг. Не, моля. Моля. Какво правиш, бе? На мига! А, о, о, не, драмата! Аз се махам. С колко човека днеска си писа и обясняваше как? Човек, всички да са ми приятели, но добре ги знаеш. Не, Симона ли ти е приятелка? Да. Аз ти звъня, ало, с Симона съм, не можеш да дойдеш. Не каза ли това? Не каза, не каза ли това? Истина е! Каза ли това? Истина е! Залитвам! Каза ли да дойдеш? Значи ти при първа възможност с Галин ще ми изневериш. Ще чупа камерата, значи, по-полека. При първа възможност с Галин ще ми изневериш, така? Естествено! Не, първо каза... Първо кажа, бе! О, не! О, не! О, не! Окей, окей! Целунете си! Целунете си! Покажи фотофон то урод! За сдобряване се целунете. Чие е фотофон дютен? Не е мой. Май е мой. Следващия е... Реджеп. Goodboy Реджи. Goodboy Реджи, да. Пром 2019. Опа! Моля? Някой ми звъни. Изговорител, изговорител. Опа! А това е МТО, затваряй. Не, е кон днес. А, е кон ли? О, не. Затваряй. Реджеп Кая. Ами... Не е ли Кехая? А, Кехая, не знам. Окей. Какво да си Кая? Аз би го паснала. И аз. He's a very good... Не, че не го харесвам, харесвам го, следвам го. Всичко yeah, точно, но просто... Пас. Ама стига сте ми звънели, снимам видео. Чакай, просто изглежда много добър. Искам... Добре. Да. Аз обичам много добри. Който между е? Другото, Йордан Маринов, аз не го знам. Какъв е то? Бако Данко. Моля. Как? Моля. Това е моя приятелка. Пек. Girlfriend. Край. Пек. But is she famous though? Ами, не виждам лицето, но... Не, не, аз бих спашнала. Спашнала. А, да, между другото спашнала е доста добре, защото аз бих... Просто... Сета. Трябва да паснеш, защото се налагаш, ще му приятел. Ще си паснем се, да. Ще си паснем. На Вълчето. Дори не го бях казала. Стана ми толкова. О, Феви, аз съм... Нищо лично. Ами... На мен ми харесва много в лице, но аз харесвам така да има форми.
просто... Много форми. Да. Просто не е мой тип, но е много готина, много свежа, много добричка. Аз не знам, изглежда, да, просто да, е добричка. Да, изглежда, да, изглежда добричка. Мисля, че... За това пас. Добричка е. Ние се спадаме по лош. Васето. Смаш. А, а чакай, е пас. Са... Пас. Ти са гаджета. Аз бъдам пас. Така ли гаджета? А, ти... не знам. А, да, те май гаджета са гаджета. Гаджета са. Да, гаджета са, така че аз дам пас. Кво, защото са заедно ли? Ми... и по принцип. Оф, той е визни. Излежа ми много излъчва ми сериозност. Сериозност? Ами на тази снимка да, ама в принцип. Да, особено с тази вена, дето се подела тук. А, това е по-копа. Това е нервно. Карали се с Николчето, според мен. Това е нервност. Да, карали се просто с Николчето. Андрея. А, пас. Пас. На снимки смаш, на живо пас. И аз съм така. Смаш на снимки, на живо пас. Тук почките са изкривени, чак толкова от басейна невъзможно. Някъде... О, мага, да! Не, това е лъжа, това не е възможно. Не е възможно това. Не е хубаво да се подиграваме. Продължаваме. Бе, какво се подиграваме? Това е просто... Подиграваме се на не, че чужди умения за фотошоп. Арти, ти кажи. Арти, бейбе! Ти кажи, ти... Ми, Смаш. Ние сме приятелчета на... Смаш. Смаш да има! Смаш. Диона! Смаш, защото е ледена кръвица. Оф, защото има готино тълце. Омага, тази снимка всъщност е хубава. Има готино тълце, да. Има готино тълце. Има дупе. Да. Сузанита. Аз съм Смаш, защото аз се кепа. Ох, okay, аз бих я Смаш. Тя е извратена, готина. Вау. Вау. Ами, аз давам пас, защото отново е слабичка. Просто е слабичка. Да, всъщност да, има го това. Слабичка е много. И аз ще кажа пас. Като Николчето, по същата причина, просто слабички. No. Трябва да има форми, според моите виждания, смисъл, иначе е готина. Да. Смаш! Дара! Смаш! Чакай, лигата ти. Все още имаш гадже. Да, извинявай. Дара, искам само да знаеш, че не сме конкуренция. Той е мой. Да? Продължавам? Да, продължавам. Уточних ли? Може да си отцветиш косата като мене, но пак няма да си мен за него. Това просто исках да кажа. Продължаваме. Иначе Смаш. Гери Никол. Да, Смаш. Гери Никол. Тя има всичко това. Цак. Да, но Гери Никол се кефа. Кефа. Добре, да, Смаш. Кефи. Ми Смаш. Не знам като човек, но... Аз не е като човек, тогава трябва да мислим, че като човек. Кристиан Кирилов. Ами на Миконос. Пас, по същата причина. Твърде много мускули. Да. Ще дам един пас. Ама... Ох, аз бих го пасна. Ама не бих, но не бих... Това е края, между другото. Бих... Пасваме ли? Хали? Кажете вие, кой бихте смашнали, кой бихте паснали и защо? Да. Защо вие бихте смашнали или паснали нас? Не, напишете. За нас тримата, Смаш ор пас. Това казах току-що, буквално. А, добре. Да, между другото. Не слуша жена си! Това ще го сложим. Скандал, искам скандал веднага. Не. Ще лапаш. Силен дур, снимаме клип. Това ще стане автоматично цензурирано заради тъпата ти глава. Звъни някаква любов. Това не е твой телефон, бе, филмар. Любов. Оф, това е майка. Бе, може да кажеш чао. Чао, хора, че майка ми звъни, сега ще ми се кара, защото не дигам на иконки. Благодарим за гледането, до скоро, йо. Чао. Това беше нашият клип, хора. Не, как се правят тези неща? Искам и аз да бъда готина. Как се правят? Това какво означава сега? Това е East Side. Не. Това е West Side. Чай, стой, West Side, йо. Фак, човек не мога. Стой. Йо.